Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ви предстои тунинг. Нещо, което искате от доста време. И най-после добавиха нови коли. О, да! Има още едно нещо, което искате и чакате с нетърпение. А именно криеницата с мишка. За хората, които ме следят в Инстаграм, видяха, че този епизод вече е заснет. Само, че ще излезе следващата седмица. Тъй, че имайте търпение, защото в него ще има една много интересна интеграция, от която ще разберете къде отново ще може да се срещнете с мен. Така че ще имате супер епизод с супер новини. А разбира се, ако желаете още тунинг видеа, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега, преди да започнем с тунинга, нека въртим колелото на късмета и да видим дали ще успеем да спечелим този доминатор. Мисля, че беше. Този от новите. Или ще ми даде пари. Който предпочитам повече, често казано, защото тази кола мая имам. Така. Айде да завъртим. Едни 40 000. Или 50. Само да не са дрехи. Или дискаунт. О, не. О, не! Защо е, брат? Също с тази отстъпка е точно за мястото, откъдето аз ще си купя колата. Нека извадим телефона и да отидем. Така. О, да! Точно тук е. Реално имаме тези 4 автомобила, които може да видите, че са доста интереснички, честно казано. Един ретро, джип, офроуд и пикап. От клас супер автомобили имаме само два автомобила, за жалост. Grotti Italy и Bravado Buffalo EVX. Защо добавиха ново Buffalo при положение, че имаме вече хубаво Buffalo? И то това е. Само 6 нови автомобила. Като на мен отстъпката ми е за тук. Пък и отдавна не съм тунинговал кола от тези. Този тук автомобил супер много ми прилича на Desert Raid, между другото. И най-симпатичен за момента ми се струва ето този. Този не съм сигурен колко точно тунинг ще има. Но нека сравним ускорение и топ спид на двата автомобила. За да преценя кой да взема. Оу. Този има доста по-лошо ускорение. Но джипчето има почти 100% тракшън. Майко мила, това знаете ли как ще катери? Оу. Тази няма смисъл, май да я гледам, да. Тя си е просто ретро автомобил. Еми, само заради тракшъна искам да взема джипа и ще го пробваме на чилят. Това нещо не би трябвало да има проблем дори на ето такъв терен. Нека го вземем в бяло, не че има толкова голямо значение. И го паркираме в гаража. Ей, 10% отстъпка, разбира се, че искам да я използвам. За 1 300 000 го взехме. Този джип ще бъде убиец, гарантирам ви. Та, ето го и автомобилът, който е базиран на Mitsubishi Pajero Evolution от 1997 до 99-та. Така че с една дума това нещо е по-старо от мен, но изглежда брутално. Много е готино. Жалко, че е двуместно, но пък багажникът му е доста просторен, доколкото виждам. Е, това е лоджийско. Ага, и сега обаче не мога да го тунинговам тук и трябва да отида до Бенис, например. Мале! Ускорява ли? Ми, средно. Малко лъзгаво ми се струва. Я зави да видим тази тракция каква е. Къде видях лъзгаво? В смисъл, what? Зави на някъде. Направи завой. Не само на ляво надясно. Това па най-скапания завой, който съм виждал някога. Е, чакай де! Не, тракшъра е брутален. Определено, ако сложа и офроуд гуми... Ако го сравниш с Desert Raid, да кажем... А, много по-добре се усеща от Desert Raid, мисля. Не знам. Не съм карал колата отдавна. Опаля. Ще му сложа камуфлажен... Ще му сложа камуфлаж до ливъри, ако има. За лов. А, да, тъмън. Но така, на тази кола мисля, че жълто ще отива много. На макс. Спирачки на макс. Така, Туришичко, я да видиме сега. Баровете отпред. Това е състезателен. А, има два вида по гората, ама този мисля, че е задължително, това ще вземеш.
Ми да. Така, този двигател на Макс. А, Ауспух. Отстрани. О, страничен зимай. То горни атака. Как бе, това виж, че е бяло, някакво много странно седи човек. Бяло ли е? Я? Еми виж, то някакво сиво такова на синьо. Ужас, това се интересно. Защо да са го направили така? Не знам, експлозиви? Не. Капак. Експлозиви, служи експлозиви. Ще е хубаво, ако има шнорхел между другото. Мисля, че ще има. Този модел със сигурност имат. Този е изчистен. Адвенча! О, това ще е много готино. Това също е интересно. Такова за вятър. Още два вида имаме. Но шнорхел май няма да видим. Леп, това е май наистина. Ами аз предлагам да сложим лопатата. Добре. Или? Чист горски. То с ветробрана няма смисъл, защото предната броня го малко обезмисля. Аз съм за лопатата. Айде, Adventure Kit. Клаксо няма да пипам. Интериор. Състезателен. Въй, ге, отзад къв хладилник добавихме. Е, да, ама не го прави състезателен, защото все пак си горски. Преформанс кит. Рали. Сървайвал. Е, този пак е сървайвал. Него ще сложим. Според мен не трябва да сложиш нито едно от трите. Що? Щото така малко бил да се обезмисля. Отзад става като за рали, отпреда като за в гората. Е, то пак си е сървайвал кит това, бе. Добавям го. Не ме интересува, ще оцелявам. Добре, оцелявам. Майнкрафт оцеляване, но в GTA. Не забравяй, че гумите няма да изглеждат като тя, деца ги смениш отвън. Чай са малко. Е, да. За жалост. Добавям неон за допълнително осветление. Мурате не добавяй неон на Offroad Club, мурате. Не, трябва да свети допълнително в тъмнината. Бяло ще го оставя. Портна. Ливари, нещо изключително важно. 100% ще има. Дали? Сега ще видим. Пич на спортни коли има такива. Това е много така... готино. Това също е готино, честно казвам. Чакай, какво пишеше? Да, този кич си го взема аз като си купа колата. Заради името Монстро Сити. Монстро Сити, бац. Така се казва самата кола. Майбацо Монстро Сити. Монстро Сити? Олеле. Да, е също. Не, то, те са го написали Монстро Сити, а все едно да направят игра с думи за Монстро Сити. Да, и знаеш какво? Ами ще направим рали. Искаш да ми кажеш, че наистина нямат горски кит. Няма. Леле. Ей, този ще правиш, рали, ще сложа. Сложи Монстро Сити заради мен, защото няма да имам пари да си купа тази кола никога, молят. Добре, е, само защото ме помоли ще го направя. Да, само че автоматично това значи, че трябва да сменим и капака. Не. И е това става. Това ме кефи най-много. Махни да. Според мен предната броня и това го то капак го ще. Е, предната броня как да я махна? Еми, просто я смени. Е така, е това. Не, задължително трябва да има бар отпред. Трябваше малко повече опции да дадат. Охо! Слагай, калници. Червени, слагай червените. Червените. Да, червени. Добре, пребоядисваме. Я отиди на жълто. Защо се избавва? Чакай, без дискам. Мисля, че жълтото ще си отива доста. И ако искаш това, не го прави металик. Твърде много лъщи за офроуд кола. И убива... Ето ти жълто. Okay. Не изглежда зле по принцип. Съгласен съм. Оранжевото също е добре, ама май жълтото малко по-добре. Ми той ме отият толкова цветове. Я виж червеното, а не то червеното като е, ще унищожиш надписа. Да. Еми е така, жълто го слагам. Инда. Втори цвят, който не знам какво променя. Аха, това отдолу. А, ми сложи ги черни или нещо. Бели, яки прои бели. А и робара ще стане бял обаче вътре, това не е готино. Не. Еми, да. Черно. Черни. Ето така. Черно. Емблемата няма да добавя. Чакай, коя емблемата? Покрив. Как изглеждаш отстрани? Е, като... Ти не беше ли с огънч? Не. А, не. Ако беше огънчето, щеше да и върви. Покрив, я да видим. Така... Не бас. Това е за допълнителен багаж. Офроуд. Виж какви добри опции има за... И рали. А, скупче. Mm-hmm. Това или това? Да, не взема да стане за ралито въобще. А, второто. Да, ето така. Да. Има някакъв багаж. Това мисля, че да, отива си.
Отпред това е важно да го има. Ай, така, да, това с точките, с кръчетата е супер. Най-скъпото. Шнорхили, бе, ето ги, бе! Е, слагай хубавия шнорхил. Добре, хубавия слагаме. Допълнителната задна гума. О, трябва да я опаковаш. Secondary wheel cover. Ето така, да си ми опиша. Да, пиши си логото. Добре, а окачване... Тука няма смисъл да го свалям окачването. А, така, разбира се, няма сваляш. То си е за оффроуд. Така, слагаме и турбина, гуми, оффроуд да намерим. Надявам се тия вътре да сменят, въпреки че ме съмнява съм, да. Не, никога не се сменят, като ги направиш. Някакви подобни, може би. То мисля, че имаш абсолютно същата опция като тези вътре. По-масивни искаме, и тия са готини, тия са доста да, масивни. Да, тия са готини. Ама... Еми, айде, тия ще сложим. За всякакъв терен монстър. Тъмън, като за колата. Да, малко... Малко сливане в имената да има. Направи ги Black Steel. Аз мисля, че това е най-добрият цвят. Я да го видим. Добре. Тунинг, All Terrain, добре, слагаме. Да, готино. Нека ги направим Bulletproof. Прозорци затъмняваме. Кой затъмнява прозорец на оффроуд кола? Брат, като те пекне слънцето, знаеш колко е гадно, аз съм ходил. Пиш ти, лут ли си, като те пекне слънцето, като те пекне главата. А ето аз мога да махна дори прозорците или да сложа... По-добре ги махни и отпуши и направи пак светли прозорците отпред. Виж като е на панели и... Да. Ами добре, нека се съедини. И това е. Нека отидем сега и пробваме този прекрасен оффроуд джип. Мисля, че трябва да сложиш отпреде светлинки. Така някой отпреде е много празен. Цъкай лампите на дълги да видим дали ще светнат. Ако светнат добре. Я да видим, GTA постарали ли са се за нас? Не. Слагай другите да те светват. Стига. Знаеш ли, че няма да светят? Да, така изглежда много по-пълен. За завършен. Але, я гледай окачването, човек. Знаеш как върви това чудо? Пристигнахме. Нека видим как ще се справим тук. Да видях една забележка по колата, обаче. Престушило. Така. Виж регистрационен номер, не си го направя черно-жълт. То нямах. Моля? Поне не видях, не видях да има за номер. Има, имаше, просто не го избрах, как ти. Ти се удави, дойде за да се удавиш ли? Не бе, имам шнорхил. Това е GTA. Шнорхила прави. Нищо не прави. Браво вас. Не. Добре, иначе върви чудно. Ама... Се удави за жалост. Ти го удави, не се удави. Леко да не го направиш пак същия номер. Глътнал, да. Опа! Еми супер е, я да го пробваме и върху чилият. В момента върви като ненормален. Просто... Стигна до чилият толкова бързо. Това не е чилият, това е предната планина. А, добре. Искам да видя как ще изкачи нея, като първо предизвикателство. Тази между другото е по-стръмна от чилият, ако не нека тереш чилият пътчето. Аз ще го... Катерия извън пътчето. Ще се самоубиеш. Няма. Виса, трябва да се кача на релсите, за да премина отсреща. Моля те, не дей от тук, не мога да се качиш от тук. А то ще успее. Но дори да успее, няма как да стига до тях. Чакай! Василе! Този джип е от ново поколение. Това е ново поколение от 20 години назад. Спокойно! Не! Ай, добре! Човек, бях на косъм да го изкача! Ще ти дам един косъм. Бутни си врата, щупи си вратата отзад. То нищо не остана от този джип. Това не е създадено да катери вертикал. Напротив. Аз ще докажа, че е създадено. Гледай какво прави, О, ще вземе наистина го качи. А, така, дървенцето. Наляво, да мини от лявата страна. Чакай! Не, дай назад, дай напред. Дай напред и надясно сега. Оп. Не мина го скачи на релсите. Къде са те обаче?
на камък. Тя вира дали ще ги оцели. Да ги оцелиш. Да, мятай се, просто ще ги оцелиш. Мятай се бързо, че мръкче. Готово. И сай това плак. Ето бе, не бил създаден да катери вертикали. Влака ще дойде и ще ти покаже кое е вертикално. От тук по най-гадният маршрут да изкачим тази планина. Това е грешното нещо, което катериш. Това е грешното нещо, Василе. Не е грешното, правилното е. Ето го. А ти от тази страна искаш, аз мисля, че от малко по-вдясно. Не, не, от тук точно. Което реално не е пътя. Да видим. Е, да, той е съвсем отясно не е пътя, той е още по-надясно път. Е така да, ма от тук ми се вижда най-стръмно. Гледай как катери човек. Другото беше по-стръмно, това е много плавно. Това и със Зенторно ще го кача. Опаля. Е, сега обаче като... Да, ти избрал доста по-легат път. Абе, е, тук обаче идва вече да другата част. А да видим. Ай, там отляво също се било по-стръмно. Май. Ама там вече не мога качиш с нищо, там е само за мотори. Така. Оле, това не трябваше да става. Ами. Това в момента, което правиш, не е толкова трудно. Дай му назадна. Проблема е, че изпуска. Така, ето от тук ще стане сега. Мале, едва му набира вече. Оп, оп, оп. Як ще, ти ще го качиш. Е, оставай сега, да ако кача. Успееш да се блъснеш някъде. Оле-ле. Назад. Усетих, ама... А назадна мисля, че ще катери по-добре, отколкото напредна. Не се шикувам, прой назадна. Чакай малко. Остана... Ей това баирче. Оп, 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 опала! Горе съм. Добре, ей, направи... даже имам ферове тука. А прой скачиш върху покрива по-скоро, не, не. Това нямам смисъл да върху. Ми не става. Добре, тук се качих. Я влез в лифта. Не, чакай, това не е лифт. Това е... смисъл лифта, ама... Да. Аха, хоп, давай. Направи го за финал тъмън. Хора, готови ли сте? Айде! Уу! И замина колата. Сега вече, ако не замеша, няма. Цяло чудо. Нищо няма. Първия камък се спря. Да, вау. Нямаш толкова много голям скок. Еми, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се тунингът и препятствията, които минахме, да са ви харесали. Ако е така и искате да гледате следващото тунинг видео, възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре.